Добър вечер, уважаеми зрители на Fifth Harmony TV в днешното издание на пустиняците към изборите. Днес е 2 октомври 2022, изборите наближават. По принцип, изборите наближават. Какво е това избор? Избор е голямото вото и сигурност. Но преди обаче, Бойко Борисов, Корнелия Нинова, Костадин Костадинов, Кирил Петков и Крум Савов. Защо не са направили големи избори? С последствие няма да има. Но! Пустиняците започват към изборите, започва сега! Моля всички водещия на шоуто! Дума! Благодаря ви! Благодаря ви всички! Благодаря! Добър вечер, уважаеми зрители на Fifth Harmony TV! Много! Бандата е страхотна! В едно бенд! Много благодаря! Уважаеми зрители, започваме в пустиняците към изборите. С това е с началото на време и със сигурност се започвате. Към изборната на секция със сигурност. С какво е с избор? С вото. С най-готините и най-готивилните на изборите за целия свят. Но Централна спирателна комисия ще се направи за голямо чувствие с най-голивалното изготовление. Това е за първото начало, с което се обадил в Централна спирателна комисия. Обади се и всички ще умрем. Да. Да. Папа си. О, чакай малко. Да. Пустиняците сигурно ще направим други вицове на шоуто. За винаги са уникални събития на сезона. А сега на време да започваме първия виц за изборите. А е, да започваме. А ето и първият виц. За това нещо е изборната секция. Да започваме. На изборите бюлетината е смазана за нещо, химикалката не пише. Може да бъде я, питайте тук, квадратчето срещу Йорданка Вантъкова. Завинаги с първите на кметът на София Йорданка Вантъкова, че не може да направите голяма бюлетина. Това се направи с кмета на София със сигурност. А, да видите още. Друго и вица, предлагам президента да метне мандата от прозореца и която мома го хване за нея сие. Да, това е за изборите за президентството и за България с чужмата от България и Турция. Следващия виц. А сега и другия виц. Изборите станаха по-редовни от градския транспорт. Леле, това е градския транспорт от изборната секция, че не може да направи като тях. Да, за това беше с най-готиният. За изборният отиват на градския транспорт, ще отива на Канада. Сега отиваме на другия виц. Боевица, резултатите от вчерашните избори отсмерено показва, че светът може да свърши, но бълмурниците в него никога. Да, по изборите за най-готиният пустиняците за цял свят и сигурно да започне до сега. Да, да минаваме на другия виц. Ария. Изборите са като тотото, ако не играеш, не печелиш, ако играеш, губиш.
И сега в изборите към тотото ще играеш, не печелиш или губиш. Ще направиш като риск печели, риск губи, водеш Къци Вапцаров в предаването. Сега минаваме още един виц. След избори и след свапа рядко получаваш това, което си искал. Истинският това е първият избори от пустиняците за цял свят. Сигурно в свапата ще отива към изборите. Сега приключи за тази вид. Сега обратно на зума. Благодаря. А сега е време за изцепки към изборния ден за най-готеният от пустиняците. Сега минаваме на изцепки от пустиняците. Да видим. Защо не биха били същите? Никой не продава пари, ви сами изкарвате този закон. Дали тази родка е гласувала по този закон, за нас остава дълбока тайна. Но истинската тайна се крие в думите на следващата гласоподавател. Ще гласувам. Тайно. Тайна. Ами като... Никой не продава пари. Откъде знае жената за кого да гласува? Така всеки е с равен старт и колебанието става огромно. Но ромите не са вчерашни и вече все по-трудно се връзват на политическите игри. Предпочитат други, по-безобидни. Никой не може да ме задължава, или аз да го задължавам. Така е. Такова нещо няма. Дерца! Делот! Репортера на БНТ се интересува от злоупотреби с ромския вод, а ромите се вълнуват дали е майор на тяхната... Дерца! Кадри като този. Със съжаление, как празнува култове кмет Ценко Чоков, който спечели пети пореден мандат. Вечерия, колко хора могат да се похвалят с толкова победи. Но да чуем какво ще каже щастливият победител. Радвате ли се за победата? А, няма. Честно ли спечелите? Ще направя, че съм тъчо. Ама остави човека на мира, бе, госпожа. Когато свали кожената яка, тогава е готов да говори. Колегите от Нова телевизия обаче бяха много по-съобразителни. Затова е Ценко Лисичоков се съгласи да говори пред тяхната камера. Каква ви помогна да спечелите тези избори? Доверието на хората. А това, че заведохте тази година избирателите си на море, дали това се отразило? Море на планина, така че нищо много. Отиваме на купон, в Галиче на купон. Това го пие на екс за ваше здраве. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас на пустиняците по изборите, но ще се видим в събота и неделя, точно 20 часа, пустиняците в водещ Теди 03. Довиждане и дано ни срещи и купуване продаване на гласове е престъпление. Чао! Thank you.